Добре дошли в епизод 3, вълшебното и най-сладко финале на моята малфийска поредица. Днес ви подарявам едно истинско парченце щастие с този нежен лимонов чизкейк капрезе. Вижте само колко сочен и кадифен е кремът отгоре. А блатът е перфектната хрупкава бадемова основа. Започвам с него. Разбърквам яйцето и към него добавям финно бадемово брашно, подсладител и малко разтопено кокосово масло, колкото да събера всичко в меко тесто. Намазвам тавичката. Разбърквам добре и го изсипвам в кръгналата метална форма. Разпределям равномерно тестото и притискам нежно с пръсти към дъното, за да стане перфектен равен и стегнат блат. Пъхам го във фурната за няколко минути, само колкото да хване лек златист загар и да ухая на печени ядки. Докато блатът се пече, преминавам към най-вълшебната част – нежният цитрусов крем. В купа изсипвам безлактозен скир. Добавям яйца, кокосово брашно, подсладителя, малко ванилия, сок от един лимон и разбира се кора от лимон. Разбърквам крема бавно, докато стане напълно гладък и кадифен. Изваждам топлия бадемов блат и изливам лимоновата смес отгоре. Поръсвам с филирани ядки, бадеми. Те ще се превърнат в хрупкава златна мозайка, която прави всяка хапка неустоима. Връщам във фурната, докато кремът стегне, а бадемите станат златисти. Точните грамажи ви очакват долу в описанието.